Днес в рубриката Портрети на лекари ще ви срещнем с един, смея да твърдя, приятел на здравната телевизия, доктор Николия Цолова. Интересно ми е, това ли беше всъщност детската ти мечта? Е, защото едно младо, красиво момиче като теб, според мен, е имало и други планове за живота си. Това е професията, която ме научи на търпеливост. Трябваше да бъда един така оратор, адвокат. Даже бях приета в моята държава, но така или иначе съдбата си знае работата. В момента съм един млад, амбициозен дентален лекар. Но имаме ли достатъчно, вашите наблюдения какви са, достатъчно здравна култура, може би тя трябва да се предаде от родител към дете, да могат те да идват и да посещават наистина тези профилактични прегледи, за да не се стигне до момента, до който вече страха е назрял толкова много и само единствено болката ни води при вас? Тук в Перла клиник наистина наблягаме на профилактиката, може би това е най-важното нещо за всички заболявания. Тоест да ги профилактираме, да ги спрем на време, за да може да не дойде до влошаване на оралното здраве за конкретната ситуация. Горди сме, че притежаваме един от най-добрите апарати на Каво, който е за профилактика, т.е. премахване на този биофилм, на тази колонизация от бактерии, която се образува под венеца и която е причината за възпаление на венците, т.е. гингивита. Много пъти го повтарят и мои колеги, даже и аз сега ще го повторя, това е причината за всички заболявания, т.е. плаката и всички бактерии, които реално се намират в устната кухина. Срещаме много често пациенти, които реално нямат натрупване на зъбен камък, но поради образуване на тази плака, която е подвенечно, те континуирано имат проблем с това нещо. Кървене, болка във венците, даже пациентката, която всъщност е тук, причината е точно това. Тя не образува много често зъбен камък, но тази плака и този биофилм, който се намира подвенечно, е причината тя да има проблем. Почистването е много важно. Според здравната организация вече много рано трябва да се появяват пациентите при нас. Може би ключов момент е преди или по време на пубертета, когато този хормонален дисбаланс допринася за влошаване на нещата. Ние наблягаме на това нещо и винаги пациентите няма значение коя е причината. Дали причината е да се създаде една прекрасна усмивка с фасети, циркониеви коронки или един рутинен преглед. Винаги обучаваме нашите пациенти и се гордеем с тази апаратура, която притежаваме, която всъщност се стремим да наблягаме на тази направлявана биофилм терапия.